Доброволци от Общинския младежки съвет с зелена инициатива. През уикенда десетки ентусиасти възстановиха горската пътека за хора с увреждания на Шуменското плато. Инициативата е на фондация Подобри, в партньорство с Природен парк Шуменско плато и Общински младежки съвет, като е част от проекта Зелена академия, в който са планирани различни активности. Проектът особено е насочен към обучение на деца и ученици, обаче предвид обстановката, в която се намираме, сме паузирали тази дейност и решихме да инвестираме времето си в останалата част от проекта, което са облагородяване на различни пространства, и едно от местата беше това, на което сме в момента. По време на акцията са ремонтирани дървените парапети, обозначаващи пешеходния маршрут. Бладисани са и уредите за спорт на открито. Интересното за тази пътека е, че са направени ограждения, които е възможно да бъдат усетени от белия бастун на преминаващите незрящи граждани. И всъщност това е най-големият труд, който положиха младежите, да възстановят точно тези ограждения. Терена е доста тежък, работата е тежка също така, необходими са инструменти, но те не се оплашиха от трудностите, от тази дейност, която наистина се изисква сила и умения, и мога да кажа със сигурност, че дори развиха своите умения, докато работеха по тази пътека. По пътеката любимо място за разходки сред красивата природа на Шуменското плато са поставени и нови информационни табели, предназначени за незрящи и хора с зрителни проблеми. Направихме ги този път по нов начин. Те са поставени на дърветата, така че преминавайки покрай пътеката, незрящите биха могли да докоснат Брайла и да прочитат характерните видове, кои са в Природен парк Шуменско плато и какви са техните качества, как изглеждат. От дирекцията на Природен парк Шуменско плато благодариха на доброволците, взели дейно участие в инициативата. И това, което искам да призова като от името на институцията Дирекция на Природен парк Шуменско плато, много моля, не дейте да рушите направеното. То е направено с толкова много труд, с толкова много любов, за да бъде красива тази гора, тази пътека за всички нас, които се разхождаме. Обновената горска пътека е изградена през 2008 година по проект «Природа, достъпна за всички» на Дирекцията на Природен парк Шуменско плато с финансовата помощ на Агенцията за хора с увреждания и Изпълнителната агенция по горите.